أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين за Хазрат Абу Бакър, когато стана халиф. Тези проблеми, които той имаше, разказах за тези неща. И първо изпитание беше болката за смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Всеки мусулман имаше, но най-повече Хазрат Абу Бакър, който беше приятел от детството, той много имаше тази болка. И както той имаше място с предаността и както е изпълнен правил бейт и другите нямаха такава мислене, както той имаше. Но с много той показал куража и показал своята вяра. И първо изпитание беше смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, където всичките последователи и всичките имаха и имаха много болка. Никой не може да мисли, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще почине. Толкова силна болка беше за смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че големите последователи изгубиха разума си. И Хазрат Умар разилата рано имаше много притеснение. Той стана и каза, ако някой ще каже, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал, ще го убия със сабията си и ще режа главата му. И мусулманите, слушайки това, имаха съмнения, че дали пророк саллаллаху алейхи ва саллям наистина е починал или не. И скоро щеше да стане, че тези последователи в обичта на пророка да забравят единството на Бога и да казват, че не, пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма никога ще почине и нищо и също не е починал сега. Тогава Хазрат Абу Бакър Сидик отиде в джамията Наби и каза на всичките хора, че о хора, който се молеше на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, онзи, който се молеше на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той трябва да слуша,
че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям починал. И онзи, който обичаше на Бога и се молеше на него, той трябва да се радва, че Бог е жив и няма смърт. Въпреки че имаше много обич, който той имаше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но единството на Бога, той е дал този урок и каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е само един пророк на Бога и преди него всичките пророци са имали смърт. И защо той няма да има смърт, ако той ще почине или ще стане мъченик? Дали вие ще се върнете на петите си и ще се оставите на исляма? И така, Абу Бакр с много кураж, когато имаше тази болка, и той сложи мерхем на техната рана, и той дал сила на единството на Бога на тази саграда. Обещания Месия алейхи салам, както каза, че тези мисли, които за живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям няколко последователи имаха, пишейки, разказвайки стиха от Корана, и поправи всички тези мисли, също поправи този мислене, който за в традициите не мислейки правилно, и някои хора имаха в своите сърца за живота на Исус. Другия голяма работа, голямата болка, и как пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато почина, Абу Бакр правил тази работа, то е, че за хилафът, че мусулманите станаха единни и имаха едногласие. И второто нещо, което имаше първоначално в Сикифа бин Усайда, ансарите събраха, където в началото така личеше, че ансарите от мухаджирите няма да приемат някой да е станал халиф и мухаджирин, и не искаха да стане някой от ансарите. И може би от тези речи те хора, че хората по това време Абу Бакр Сидик разилата ранху, Бог дал това нещо и каза на Абу Бакр, че то разногласие стана в единство в обичта. Както сред Мусей хората станаха с Мусей и всичките починяваха, и това стана с Абу Бакр Сидик разилата ранху, и всичките приеха на хилафът на Абу Бакр Сидик разилата ранху. Трето голямо нещо, на което Абу Бакр Сидик как прави това, че войската на Усама, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тази войска приготви до границата на Сирия за румите. След битката Муъта имаше, че мусулмани и християните, които имат разногласие, и раздор от евреите, да не паднат на Медина, на мусулманите. Битката Муъта, Хазрат Зайд, Хазрат Джафар и Абдулла бин Раваха, три глави на мусулманите, един след друг станаха мъченици. Муъта е един град, който в изтока на Урдун има в хубава земя.
Затова Хазрат Анас разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на хората Зайд Джафар и Абдулла бин Раваха каза, че те имаха смърт преди това, че хората имат тази новина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Зайд взе знаме и той стана мъченик. След това Джафар взе и той стана мъченик. И след Ибн Раваха взе знаме и той стана мъченик. И има хасълзи в очите на пророка. И след това каза, най-накрая от сабите на Бога, една сабия, Халид бин Валид взе знаме, докато че Бог дал победа на него срещу враговете. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вземайки на мусулманите, каза на мусулманите, че отивайки в Сирията, че тези войни румите станаха срещу мусулманите и те на границата на арабите приготвяха. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Усама каза, че той да отива в Сирия и също беше да за отмъщението на мъчениците на битката Мота. Преди 2 дни от смъртта на пророка саллаллаху приготвяха за тази войска на Усама и приготвяха тази войска. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в края на месец Сафар каза, че да приготвяте за румите срещу румите. Вика на Усама и каза, че отивай там, където баща ти е мъченик и унищожи на тях под кръка на конете си. Аз ти дам тази войска на теб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Балка и Дарун, и да ги унищожавате с конете си. Те са такива хора, които искат да воюват и воювайте с тях. Балка в Сирия има едно място, което Дамешк и Кура, между тези места има. И до след Газа има едно място, отивайки към Палестина, там пише. В Сирията да отиват, пророк саллаллаху каза, че сутрин да нападнете на хората на Лубнан до Сирия има едно място и пътувайте бързо, че те да имат помощ, а вие да пристигнете до тях. Нека Бог да ви даде победа и там малко да останете и със себе си водачите трябва да вземете и хората да изпратите преди да докарват новини. Пророк саллаллаху алейхи с ръцете си и прави знаме и каза с името на Бога и правят джихад в неговия път и да воювате с него, който отказва от Бога, от Усама. И вземайки знаме от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза дал на това Бурайда бин Усайд и се събира войска до Джурф. От 3 мили едно място има. Муаджирин ансар от главите хора и всички участваха. И всички участваха в това. Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, Хазрат Убайда бин Джарах, Хазрат Саад бин Аби Вакас, Хазрат Саид бин Зайд, Кутада бин Нан, разияллаху анху, Хазрат Салма бин Асрун. Авлин Мухаджирин да стане емир. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се ядосва. И той имаше едно нещо на главата си и имаше чаршаф. Той стана на мимбара и хвали на Бога. И след това каза, че хора, че и някои говорят, че сама станали глава. Ако вие обвинявате мен, че и преди това вие също обвинявахте, когато баща му правихме,
че той беше за стане глава и след това неговия син трябва да стане глава, командър. И той беше от тези хора, на които аз много го обичах. И те двама са такива за тях. И може да мислим, че ще вършат всякаква добрина и за Усама и да станете добри, че той е от вас от най-хубавите хора. 10 Рабиул Авал беше събота, че след смъртта на пророка Сърсън, то преди 2 дни има мусулманите, които приготвяха за Усама. Те казвайки довеждане на пророка Сърсън, те отидоха към мястото Джуф да участват в войска. Пророк Сърсън стана много болен и каза, че лешкер Усама трябва да изпратите в неделя. Пророк Сърсън имаше повече болка, като Усама се върна от войската. Пророк Сърсън дадоха лекарство на него, той Усама слуга на пророка Сърсън. Пророк Сърсън не може да говори, но пророк Сърсън с двете ръце към небето и вдигаше, като Усама мислил, че той се моли за мен. Като Усама отиде към войската, като Усама в понеделник пак дойде при пророка Сърсън и пророк Сърсън имаше лек. Пророк каза на Усама, че са благословите на Бога, отивайте. Като Усама отиде към войската си и каза хора да вървят. И той само мисли се да върви, че Умейман от майка, един човек дошъл, че пророк Сърсън е в крайно си време. Аз Усама пак дойде при пророка Сърсън. Ето Умар и ето Убайда беше с него. И пророк Сърсън беше до смъртта. 12 Рабиул Авал след вечерта пророк Сърсън почина. И войската на мусулманите от Джурф се върна пак в Медина. И от Бурайда бин Усайб и вземайки знаме на Усама докарал и сложи на вратата на пророка Сърсън. В една традиция пише, когато войската на Усама беше в Джуф, пророк Сърсън почина. Това място зишух от Медина. По пътя на Сирия има една долина. Когато правиха бейт на Абу Бакър разияллаху анху, брат бин Усайб каза, че вземайки знаме отивате в домата на Усама, че той да отива. Аз Бурайда и докарал на знамето на първото място. 3000 хора бяха в тази войска. В друга традиция, аз Усама бин Зайд с 700 хора той отиваше към Сирия. В една традиция пише, че след 2 дни на смъртта на пророка Абу Бакър каза, че Усама ще отиде с войската си и всеки човек, който беше в войската, всички да отиват. Те трябва да отиват в мястото Джурф. След смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям в цяла Арабия, дали беше обикновени хора или особените хора, във всяко племе хората отказваха от исляма и имаха съмнения. Тогава евреите и християните и гледаха тук на там, вдигайки главите си. И смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и мусулманите бяха много малко и враговете бяха много в брой. И те бяха много малко срещу враговете. Тогава хората наказа на Абу Бакър. Тези хора мислят, че само войската на Усама е войската на исляма, както арабите. И не починява сега. Сега трябва да не изпратите тази войска и да не изпратите на Усама сега.
Това Абу Бакр каза, клянем се името на Бога, който има моята душа, ако съм доверие, че птици се ядат моето месо, тогава пак и ще изпратя на войската на Усама и изпълня думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В друга традиция пише, че Абу Бакр каза, клянем се името на Бога, че който е един. Ако пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите жените, кучета ще вземат техните кръка, пак ще изпратя тази войска, няма да вика обратно. Няма да отваря тази това знаме, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям е вършил. Затова муслиман каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал и целия Арабия стана немуслиманин, и Умар и Али, които имаха много кураж, вземайки това изпитание, имаха страх. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям до смъртта си приготви една войска да изпрати към румите, и Усама го прави глава. Тази войска не отиде, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал. И когато арабите отказваха исляма до смъртта му, последователите мислиха, че ако сега войската на Усама ще отиде да нападне на румите, тогава само старите мъже и деца и жени ще остават в Медина. И кой ще заситава на Медина? Тогава те мислиха, че големите последователи да отиде при Абу Бакр и да помоли на него, че до хубаво време да спира тази войска. Аз Умар и другите последователи, големите последователи, отидоха при него и те помолиха тази молба. Аз Абу Бакр, когато слушал това, той с много строго каза, дали вие искате, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще смъртта му, Абу Кахафа, синът на Абу Кахафа, най-първо да върши тази работа, че на тази войска, на която пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед да отиде, да спира на тази войска, клянем се името на Бога. Ако войските на враговете ще падат на мусулманите и ще тела на мусулманите, жени и деца вземат кучета, пак няма да спирам тази войска на Усама. Тази кураж Хазрат Абу Бакр имаше за това, че Бог каза, както с тока има в линията, има с тока, има сила, така и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, неговите вярващите шиддаъ аль куфар бяха, срещу неверните имаха много кураж и сила. Обещания Масия алейхи ва саллям за войската на Усама в книгата Сирул Халафа пише, че Ибн Асир в историята пише, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал и новина за смъртта в Мека и гувернер Ата бин Усиб получил, Етаб скрил и Мекката се търпери и хората дано скоро беше да отказват исляма, че другите раби отказваха исляма от всяко племе, обикновените хора или особените хора отказваха от исляма и показаха лицемерието си. Евреите и християните вдигаха главите си и гледаха. И заради смъртта на пророка мусулманите и те бяха малко срещу враговете, те станаха така, както в през нощта на дъжда, както станат агнета, така става. Някой каза на Абу Бакр, че те мислят, че войската на Усама е войската на исляма. Зато както те гледат, арабите отказват от исляма. Това не е хубаво, че вие да изпратите тази войска. Тогава Абу Бакр каза, клянем се името на Бога, който има моята душа. Ако имам доверие в това, че животни се ядат на мен, пак ще приемам заповеда на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ще пратя войска на Усама. Това решение, което взел пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз няма да отказвам от това. То е
изпълнен заповеда на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и онези последователи, които участваха в войската на Усама, каза, че те да отиват в войската на Усама. Каза, че всеки човек, който участва в войска на Усама, и пророк съм казал да участва в тази войска, той трябва да отиде и няма да го позволява да остане в Медина. Ако той ще върви на краката, той наистина ще отиде. И всичките участваха в тази войска. Пак приготвяха тази войска. Няколко последователи пак посветиха, че спирайте тази войска в една традиция. Ато сама каза на Умар, че вие отивайки при Абу Бакър кажете, че той не трябва да изпрати войската, че срещу тези хора, които казват исляма, ние да воюваме с тях и да пазаме на мусулманите от нападенията на неверниците. И Усама и другите последователи казаха на Умар, че халифа Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакър, ако иска да изпрати войска, и тогава съобщете на него и да кажете на него да правят глава на някой такъв човек, който е по-голям от Усама. Умар, когато Усама каза, отиде при Абу Бакър и каза на него, че Усама каза, тогава Абу Бакър каза, ако кучета и животните ще ядат на мен в Медина, пак ще изпълня този заповед, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, дал заповед. И аз няма да променя това решение, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям е взел. Ако в този град, освен с мен, няма да остане никой жив, пак ще изпълня това решение. Умар каза, че Ансар исках глава на така човек, който е по-голям от Усама. Тогава Бакър стана, той седеше преди това и взе на брада на Умар и каза, че о Ибн Хатаб, майка ти да изгони на теб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави глава на него. Ти каза на мен, че аз да изгоня, той да не стане глава. Аз Умар пак се върна. Хората казаха, че какво стана? Аз Умар казаха, че отивайте, че майките ви да изгонят на вас. И че заради вас, че халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз не поручил добрина от него, че той беше ядосен от мен. Чрез заповеда на Абу Бакър, войската на Усама се събираха в мястото Джурф и Абу Бакър отиде там и той гледа на войската и поправил. И когато изпратиха войска, тогава Усама се ядеше и Абу Бакър вървеше. Усама каза, о халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, или да се яздете, или аз ще идам долу. Тогава Абу Бакър каза, къде се имат на Бога, нито ти ще се ядеш, нито аз ще се ядя. И искам за малко време, че вървя по пътя на Бога, когато някой участва в войската и в една стъпка 700 добрини англите пише за него и 700 грехове изчезват от него. И 700 пъти той ще отиде към небето. Каза, че изоставят на Умар да помага на мен. Абу Бакър каза, позволете на Умар при мен, когато се среща с Усама, когато стана пак халиф, той казваше на него, Асаламу алейка, я айюл амир. Той беше неговия амир. Аз Умар така каза, о амир, мир на теб. Аз Усама каза, отговаряше, о амир мумин, нека Аллах да прощава на вас.
най-накрая Абу Бакър каза на войската: 10 свети давам на вас и винаги да кажете истината, не крадете от имуществото и изпълняте договора си и не режете телата на враговете и няма да режете и да не убивате на някой дете и нито на жена, нито стари човек, нито да режете дървета на формите и да не изгаряте и нито да режете дървета, които дават плод и нито да колете агне или камиля, само за търди да ядете. И там хората ще имат, които стават в църквите, да ги изоставите, да не кажете нищо и ще отиват при тези хора, които ще ви дадат разни храни и ядете по името на Бога. И ако не, и да не ядете, бисмиллахир рахманир рахим, да ядете тази храна. И ще има такива хора, които няма да имат куса вътре и на 4 места има и ги накажете на тях. Тези хора има различни традиции. Това беше една група от християните беше, които не бяха раби, но имаха религиозни лидери бяха и срещу мусулманите. Те приготвяха на хората за войната и също участваха във войната. Затова каза, че онези отци, които в църква са, да не кажете нищо на тях, но такива лоши хора да воювате с тях, защото тези хора ще воюват и приготвят на другите за войната. Каза, по името на Бога да вървете, нека Бог да ви пази от всякаква рана и от болестта и от чума да ви пази. След Абу Бакър каза на Усама, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, каквото ти заповядвал, върши всички тези неща, да изпълни заповедите на пророка съвършено. И след Абу Бакър, вземайки на Умар, пак се върна в Медина. Аз Абу Бакър за войската на Усама 11 в Рабиул Авъл 11 хиджри, 11 хиджри Рабиул Сани, якъм първи Рабиул Сани в 11 хиджри изпрати. След 20 дни от Усама пристигна до хората на Лубна и веднъж напада на тях и я Мансур Амид беше мотото. О Мансур, който излиза срещу войната, убивайте на и също правиха пленници. И аз Усама полета им и така конете вървиха, каквото имуществото имаха и взеха това имущество. Аз Усама баща си и имаше на коне Саба, той нападники. Също убива на онзи човек, който бил на негова баща до вечерта. Аз Усама дал заповед на хората и бързо вървяха. В 10 дни пристигнаха в долината Кора и изпрати към хората с блага вест, че войската е добра и след това вървиха и в 6 дни пристигнаха в Медина. Никой стана мъченик в тази войска и когато тази войска пристигна в Медина, Абу Бакър на муаджирин са сели хората в Медина и се радваха на войската, излязоха от Медина. Като Усама, сядайки на коня на баща си, влезе в Медина и Курада бин Усайб имаше знаме и пристигнаха джамията на Ви. Отивайки в джамията се моли 2 ракат молитва, след това той отиде в дома си. В различните традиции 40 до 70 дни и след тези дни от 40 до 70 дни се върнаха пак върна тази войска в Медина. Докато имаше обеща на Абу Бакър към пророка, това знаме, който пророк салам вържи знаме, Абу Бакър каза, как му да стане, че Ибн Абу Кахафа да отвори това знаме,
който пророк саллаллаху е вършил. Затова и не отвориха това знаме. И това пак стана в къщата на Осама, докато Осама почина. Войската на Осама как действа, пише, че много хубаво действа тази войска. Първо, че всички тези хора, които мислиха, че да спираме на войската на Осама да не отива, те знаеха, че колко е хубаво решението на халифа и знаеха, че Абу Бакър много дълбоко гледа нещата. Второ това, че преди да отиде тази войска, мусулманите имаха, че ако мусулмани нямаха сила, как можаха да отиде тази войска? И това действа на хората на врагове, че до границите на другите сили, които гледаха на арабите, румите също имаха страх от мусулманите. Казаха, какви са тези хора? Една страна почина тяхната пророк, пак те нападна на нас. И от Великобритания историст сър Томас Хохър Арнолд за войската на Осама пише, превод е това, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям след смъртта му Абу Бакър изпрати войската на Осама, за което пророк със да заповед да отиде към Сирия, въпреки това, че арабите имаха, някои мусулманите имаха разногласия за това, но Абу Бакър така каза на тях, че аз този заповед, който пророк със ме дал на нас, няма да променя този заповед. Дано всичките хора нападна Медина, пак тази войска, както пророк със ме искал, той ще отиде. Това първа войска беше, чрез който арабите имаха победа срещу Сирия, Иран и Египта и свободиха най-големите места от враговете. И така друго място така пише в енциклопедия в Исляма за Осама, че новите халиф даха заповед, че войската на Осама, починявайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ще отиде. Дано хората бяха се станат против мусулманите. Осама отиде в пристигна там и нападна на града на Лубна. И Ахли Медина, които имаха много страх, те много се радваха за победа на мусулманите. И тази войска имаше много стана велика и казаха, че чрез тази войска и война победиха Сирията. Друго челендж, който имаше за Абу Бакър, че онези хора, които отказаха исляма и казаха няма да дадат данък закат. Когато пристигна новина в Арабия при арабите за смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, много хора отказаха от исляма. Илама Низад каза, че до смъртта на пророка, че всичките хора отказаха от исляма, само Макка и Медина останаха мусулманите. След смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, хората на Мека, те не отказаха от исляма. Така пише Сухайл бин Амр, кой победа на Мека, той прие исляма. Той беше пленник в битката на Бадър. Той имаше знаци на Хазрат Умар каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че да няма две зъби, където той има знак. На устните Умар пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него, че той ще стане на такава място, че ти ще хвалиш на него. Умар искаше да има наказание за него, пророк не трябва.
ще дойде време, че той ще говори така, че ти ще хвалиш на него. Той каза, тогава дойде това време, когато пророк съвсем почина и в Мека имаха страх, когато Куреши гледаха арабите от исляма и Ата бин Усид Мави, който пророк саллаллаху беше глава Мека, той скрил. Тогава Сухайл бин Амр и произнесе реч и каза, о хората на Курешите. И в крайно време приехте исляма, да не станете да откажете най-първо от исляма. Клянем името на Бога, тази религия се разпространява, както излязат луната и слънцето. И така Сухайл и произнесе големи реч и действа на сърцата на Мека и те спираха. Таб разилата анху извикаха на него, който скрил. И Курешите имаха твърда стъпка на исляма. Онези хора, които отказваха, те имаха различни видове. Разказвайки това, някой пише за живота на Абу Бакър, че хората, които отказваха от исляма, някои пак се молиха на идолите, някои хора казаха, че ние сме пророци, някои хора хвалиха на исляма, също се молиха, но не дадоха данъка закат. Някои хора се радваха смъртта на пророка и вършиха неграмотни неща. Някои хора се чудваха и чакаха, че кой ще победи. И всички тези видове сирата фика те разказват тези неща. Имам Хатаби каза, че тези хора бяха такива. Първо, които отказваха от исляма и оставиха на народа и пак станаха неверници. Те имаха две групи. Първа група от тези хора, които с Мусайлима Казаб и Анси вярваха в тях, казаха, че те са пророци и отказваха пророчество на пророка. Втора група беше, които отказваха от исляма и отказваха от шарията, молитва и закат не дадоха и пак се върнаха към първата религия. И до втора група беше, които правиха разлика между молитвата и закат. Се молиха молитвата, но искаха да не дадат закат на халифа. Имаха такива хора, които искаха да дадат закат, но техните глава спираха на тях. За тези видове на хора, които отказваха исляма, Кази Хаят пише, той каза три вида. Първо, които се молиха на идолите. Второ, които на мусулман казаха сънфа, подчиняваха на тях. Двама казаха са пророки. Трето, които бяха мусулмани, но не дадоха данъка закат. И имаха съмнение, които беше до крайно време на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Доктор Абдурахман, той каза, че четири вида има за тези хора. Първо, които се молиха на идолите пак. Второ, които Асад Ванси, Мусайлима Казаб и Шаджа починяваха на тях. Трето, които отказваха от закат. И четвърто, които не отказваха от заката, но отказваха да дадат на Абу Бакър. Тези племен от Медина, Абс и Лубиян и другите племена, Бану Кинана, Гатфан и Хазара бяха. И племе Хавазан имаха съмнения. Те също отказваха от заката. За онези хора, които не дадоха закат, Абу Бакър взе свет от последователи, така пише. Абу Бакър се събира на големите последователи и каза да воюваме с онези хора, които не данъка закат. За тях воюват. Умар бин Хатаб каза, че аз съм мусулманин, но онези хора, които Абу Бакър и много мусулмани казаха,
че онези хора, които вярват в Бога и пророка, не трябва да воюваме с тях, имайки се правейки помощта, вземайки помощта, да воюваме с неверниците. Те бяха много малко хора. Някой каза, последователите посветиха на Абу Бакър, че изоставите на тези хора както са и да помогнете, докато иман да стане в техните сърца, пак да вземете закат от тях. Абу Бакър не взе този свет и отказва това. Абу Бакър каза, че който отказва заката, че със сила да вземаме за данъка закат. Така той казваше, че с много силни думи каза, валлах, ако онези хора ще отказват да дадат едно въже, което по времето на пророка се дадоха, пак ще воювам с тях. В Бухари пише, така пише. Абу Хурайра разияллаху анху каза, че Умар каза, как вие ще воювате с хората, когато пророк съвсем каза, дадоха заповед на мен да воювам с тези хора, докато те да казват ла илаха илlallah, който ще казва така, той ще пази живота си и имуществото си от мен. И Бог ще гледа на него. Абу Бакър каза, клянем се името на Бога, аз ще воювам с онзи, който прави разлика между молитвата и заката, защото закат е правото на, ако няма да дадете от огне, който те дадоха преди на пророка, аз ще воювам с тях. Аз Умар каза, клянем се името на Бога, Бог отвори сърцето на Абу Бакър и аз Умар мислил, че това е истината. Абу Бакър истина каза. Аз Сайед Зайнул Абидин Валиулlah Шах Сахиб от хадиса, тълкувайки този хадис каза, илла бекил ислам, това изречение дава, показва тази тема. Един мусулманин ла илаха илlallah казвайки, ако не пази на исляма, вярвайки, той само с вярата няма да пази себе си от наказанието. Първо, ислям и да право има. Това е плюс. Второ това, където исляма за живот и дава каза да вземате данъка закат. Това е важното. В значението на мутадди също разказват. И че да изпълняват както такса не дават, така и има наказание, така и закат. Аз Умар първо нямаше едноглас с Умар, но когато слуша това нещо и каза, че това показва, че не само се езика да казва ла илалlah, че няма да вършат така добрини. Този стих казва, и разказвайки другия стих, Бог каза, ако ще искат прошка и се молят и дадат данъка закат, те са ваши братия в религията, да не воюват с тях. Тези думи казват за тези неща. Ако някой изостави едно нещо това, и да петте заповеди на исляма трябва да починяват, илла бихаккихи. Каза, че харчете в пътя на Бога, така помогнете на бедните хора в исляма, така да починяват тези заповеди и това, които имат право да дадат данъка закат, така трябва да дадат. Илла бихаккихи, тези думи, аз Абу Бакър гледаме, че колко дълбоко той гледаше при Абу Бакър. Каза, че ако няма да даде данъка закат,
той няма да стане от част от исляма и трябва да воюваме с него. Въпреки че исляма ла икраха фи дин, че няма насилие в исляма, че има свобода в исляма, но онзи кора казва, че той е мусулманин. И в защитата на мусулманското общество. И той има всичките права, но тези задължения, които исляма, като за едно общество за исляма, дава на всеки човек. Ако той не изпълнява тези задължения, такъв човек няма да има колективна защита. Всяка държава наказва на онези хора, които не изпълняват заповедите. Така е тези данъка закат е принадлежен на обществото. Резултат също идва за обществото, а не за един човек. В една традиция пише, по това време Умар каза, о халифа Расул саллаллаху алейхи ва саллям, с хората да участва с много добър начин. Това Абу Бакър каза на Умар. Преди исляма вие имате много кураж и в исляма защо не покажете куража? Онези хора, които не дадоха данъка закат, с тях война. Какви резултати имаха? За това в следващия проповед ще разказвам. За който има положение в съвета, искам да се молите, нека Бог на двете страни държави, които имат, да даде разум и да не наливат кръвта на човечеството. Тази война мусулмани да имат урок как тези хора станаха единни. Но мусулмани, въпреки да казват ла иляха илlallah, те не са единни. Ирак, Сирия, Йемен и унищожен и от другите унищожават и също самите унищожават и да учат този урок тези хора, тези мусулманите да станат единни. Нека Бог да стане милосърден с мусулмани, на мусулманите и на народа на мусулманите. И тогава ще стане, когато тези те вярват в имама на епохата и на когото Бог изпрати за този цел. Нека даде разум, където те поправят себе си, там за света, да се молите и използвайки своите сили, да пазите на света, да нямат война. А да не станат част от това. След молитвата едро невидимо джаназе, Сейда Кесра Зафар Хашми Сайба, Зафар Бал Хашми Сайб беше жена му от Лахор в миналите дни. Тя почина, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя последовател на Сайид Мухаммад Али Бухари, внучка беше на този последовател на обещания Месия. Сайид Назир Бухари Саб беше баща й. След сватба на различни места, където тя живеше, 61 година тя 81 година Алама Икбал таун Лахор отиде. Там тя служи на Лъжна и като председателка и като секретарка тя служи на там. Пазеше молитвата, много се молеше, имаше вяра и търпелива и преданост имаше с халифа, много силна връзка имаше и много раздаваше по пътя на Бога. И в началото на годината даваше данъка закат. Тя беше мусия и мъж и 5 синове и една дъщеря, един син. Махмуд Икбал Хашми, Асир Рахимуллах, затворник в затворника кемп джел е затворен. Няма позиция да изляза от затворника, че докараха тялото на майка и той гледа лицето срещу Ахмадите за ислямските неща да използват. Толкова големи неща наказват, че за джаназе не отвориха и големите хора, които убиват на хората, те излязат.
Нека Бог да бъде милосърден за тази власт на Пакистан. Махмуд Икбал Сахиб и трима приятели срещу тях. Юни 2012 имаше жалба. Той имаше свобода. И август 2001 година и пак арестуваха на него. И в съда арестуваха. Нека Бог да освободи на него скоро. Един вануч Асим Хашмин е тук в УК, ЮК, Великобритания, Мроби Сестра. Нека той да изпълнява тези добрини на баба си и да прощава на нея. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر